В България е трудно да се чувствам европеец, след като стандарт на живот е много висок, цените в магазините са много високи, на имотите са много високи, същевременно заплатите, пенсиите, детските надбавки са много ниски, няма как да ни се осигури бъдеще на нас, камо ли на децата ни. Пътищата по България, по улиците са катастрофални, докато когато съм в чужбина, наистина се чувствам европеец, там виждам разликата в всичко, в инфраструктура, в цени, в начин на живот, в заплати и в така нататък. На депутатите от Европейския парламент бих казал да се сетят, че има и държави на изток, като България, например, която има доста голяма нужда от подкрепа и също така има нужда да малко помощ за всичко, което се случва в България, за заплати, за здравно осигуряване, за социално осигуряване, за пенсионно осигуряване и да ни направят така, че хората, които са в чужбина, рано или късно да успеят по-скоро, колко са възможно по-рано да се преберат в България и да успеят да живеят мирно и спокойно.